Осъществих една дълго мечтана и подготвена самотна експедиция в забранените кралства на Хималаите – Бутан, Сиким, Непал и Мустанг. За да споделя видяното, заснех този филм като негов режисьор, сценарист, оператор и главен герой. Реализирането му на покрива на света усложни нелеката ми задача да обиколя места, държави и народи, недокоснати от съвременния свят. Първото от предизвикателствата пред мен е непристъпното, затворено и щастливо кралство Бутан. За да достигнеш земята на гърмящия дракон кралство Бутан, можеш да ползваш единствено бутанските кралски авиолинии Друк Ер. Полетът от Катманду отнема 30 незабравими минути. Пред мен се простира хималайската верига от 8000-ниците Еверест, Качеджанга, Макало. Величествените върхове високо над облаците са като снежни стражи, охраняващи пътя на север към духовния Тибет. Гледката е от сътворението на света, а моите очаквания нарастват. Забраненото кралство е било недостъпно за чужденци до преди 40-50 години. Дори днес виза може да се получи само чрез акредитиран местен туроператор, а достъпът до определени места е само с разрешение, подписано лично от краля. Не можеш сам да си купиш билет от Друк Ер, но кацайки в Бутан ти приставаш да си турист. Ти си гост. Полетите се извършват само през деня, при подходящи метеорологични условия, а разрешително имат само 8 пилота. Летището ме посреща с сгради в характерния за Бутан архитектурен стил и голям билборд на кралската двойка. Тук е единственото в Бутан равно място, позволяващо изграждането на къса самолетна писта, но туристи и пътници почти няма. Една от причините е, че властите, чрез високи такси и разрешителни, умишлено ограничават потока от туристи. Таксата за един ден престой в страната е $200-300, но включва и гид с транспорт по предварително съгласуван маршрут. Тук не се плаща за лукс, а за изключителност. С моя гид Нямгел Ванчук разглеждаме долината и града, откъдето преди време Пенлопът на Паро е контролирал Западен Бутан. Ранната история на страната е слабо проучена. Едно от основополагащите събития е идването от Тибет на Шабдрунг Нямгел през 1616 година, обединяващ тези земи под единна власт. През 1907 година местните управници и будистки водачи избират първия крал, а по-късно през 1960 година третия крал отменя робството и създава здравна и образователна система. Here in Kichu, this temple is known as Kichu Temple. Кичу Темпъл е един от свещените 108 храма, построени от тибетския крал Сунгстен Гомпо, разпространявайки през 7 век будизма в Хималаите и Тибет. Той е един от двата най-стари и важни будистки храмове в Бутан. Вярва се, че най-известният в Бутан будистки лидер Гуру Римпоче през 8 век е оставил тук много свещени реликви. Предстои ми трекинг, за да се изкачи до висящия в скалите най-известен в Бутан манастир Гнездото на тигъра. Намираме се на 3500 метра височина при манастира Тайгарнес, който е един от най-важните будистки манастири в Бутан. Манастирът е основан през 17 век на мястото, където през 8 век Гуру Римпоче е дошъл в една пещера, намираща се също тук,
в която е медитирал 3 години, 3 месеца и 3 дни, пренасяйки будизма от Тибет в Бутан. Манастира се намира на една отвесна скала, издигаща се над 900 метра на река Парочу, вертикално почти, и един от уникалните манастири в света. Легендата разказва, че през 8 век Гуру Ринпоче е пресякал хималайската верига на раменете на един тигър, в който е превърнал една от жените си, и затова популярното име на този манастир е Тайгър Нес, тигровото гнездо. Манастирът е като залепена архитектурна трансплантация върху гранитните скали. Както на всички свещени места, и тук е опасано с лупкас, молитвени знамена, тук като че ли духовните сили се противопоставят на гравитационните. Нямам друго обяснение за това как е бил построен. До тук има само криволичеща пътека сред скали и цъфнали рододендрони. Дуалистичната административна и религиозна система в страната е съсредоточена в дзонгове. Паро Дзонг е изключително популярен с ежегодно провеждания религиозен фестивал Цечу, показващ сакрални танци с маски. В Бутан дзонгът е административния, религиозен, военен и социален център на съответния дистрикт. Тук освен администрация има и храм с жилища на монасите. Традиционно дзонговите са строени от местни жители на най-високия хълм в местността, без планове, само по указанията и под ръководството на съответния лама. Строени са така, че отвън крепостната стена е наклонена и изградена от камък и тухла, бойдисана в бяло, а вътрешните дворове и храмовите са декорирани с будистки символи и мотиви. Предстои ми пътуване до столицата Тхимпо. Разстоянието от 70 км изминавам за около 3 часа, което е постижение. Само преди 50 години, при първото посещение на Индира Ганди в Бутан, поради липса на път е на коне и мулета и е отнело 6 дни. Първите автомобили тук се появяват през 70-те години. Сега стремежа към модернизация и догонване на света е превърнал Тхимпо в странна смесица от ново строителство и история. Посещавам правителствения дзонг. Специално разрешение ми позволява да вляза и снимам вътре. Тук се намират секретарията на краля, Министерството на вътрешните работи и Министерството на финансите. В съседство се намира и Министерството на националното щастие. То следи и се грижи за брутното национално щастие на Бутан. Четвъртият крал създава и двукамерен парламент и от 2000-та година разрешава телевизията и интернета. На 50 годишна възраст абдикира в полза на 28 годишния си син. Новият крал
възпитаник на колежи в САЩ и Англия, се радва на огромна популярност, а бракът му през 2011 година е най-голямото събитие в държавата. Пред храма заварва младоженци от Япония, пристигнали да извършват сватбения си ритуал тук. Взаимоотношенията между половите в Бутан са доста странни. Доскоро многоженството и многомъжеството, полиандрията, са били обичайна практика. Тук жените имат много големи права. Обикновено след сватбата мъжът се премества в дома на булката, а брака се регистрира официално едва след като са живели поне 6 месеца. Отправям се към Понакха, старата столица на Бутан. Намираме се на прохода Пелела, който е на около 4000 метра височина. Един от проходите, които преминаваме през Бутан. Както навсякъде другаде, и тук има молитвени знаменца, които са поставени, за да може вятъра да разнася тези молитви будистки навсякъде. Има построен чортен и, разбира се, има всякакви видови сувенири, които се предлагат, но те са автентични, като тази шапка, например, която е типична за тук, и най-различни други неща, като например съдови за пиене на вино, други, които също могат да служат за тази цел. Има, разбира се, и опашка от як. Има всякакви други сувенири, които са автентични за тук и които се произвеждат от местното население. И така продължаваме в северо-източната част на страната. Пътят разкрива гледка към снежни хималайски върхове, много вода стичаща се от тях и екстремни условия за движение. Пътищата тук се поддържат от инженерните войски на индийската армия и са проходими само през летния сезон. На прохода до Чола, на 3000 метра височина, е изграден мемориален комплекс. Състои се от храм и 108 чортена. Особеното на този храм е, че вместо религиозни мотиви са изобразени лицата на членове на кралската фамилия. Чортенът е бутанския вариант на будистката ступа. Символ е на събудения дух. Обичайно е квадратен, изграден от камък и покрив с топка или полумесец на върха, символизиращи Слънцето и Луната. В началото са съхранявали в него реликви, сега по-често се изграждат в памет на починали крале или лами. Често могат да се видят край реки, проходи и кръстовища. Вярва се, че предпазват от опасности, инциденти, свлачища и катастрофи. Чортена трябва винаги да се обикаля от ляво надясно по посока на часовниковата стрелка. Продължавам по пътя, на който голяма табела напомня за забрана на тютюнопушенето в целия Бутан, за нарушителите от 3 до 5 години затвор. Пътешественическият ми късмет сработва и случайно попадам на турнир по стрелба с лък. Това е националният спорт на Бутан и единственото събитие в социалния живот, в което не участват жени. Такива турнири се организират между съседни села, градове или квартали.
съпътствани с пиене на алкохол, песни и танци. При всяко точно попадение подкрепящия отбор изпълнява ритуален танц с песен. Мишената се поставя на 150 метра и двата отбора, всеки от по 11 човека, показват умения. Оцелването на дървената мишена носи 2 точки, а попадението в центъра 3. Печели отборът събрал 25 точки. Преди някой мъж да стреля, задължително противниците го разконцентрират с подигравки за външния му вид или неверността на жена му. Цветните ленти около пояса са нещо като медали и удостоверяват броя на сполучливите попадения. В зависимост от регламента, лъковете може да са оригинални дървени или съвременни. Друг популярен спорт тук е дартс, а след разрешаването на телевизията от 2000 година популярност печели и футбола. Продължавам все по-навътре в страната, към старата столица Тронкса. Гледката се променя от клисури, забулени във вагнеровска меланхолия и сфомато на Да Винчи и разбира се снежни, непристъпни върхове. Бутан е разположен на южния склон на източните Хималаи, като северната част преобладават върхове с височина над 7000 метра. Сред тях е Ганкар Поенсум, висок 7570 метра. Най-високият неизкачван връх в света. Причината е не само религията, но и желанието да се запази природата чиста. Бутанците не желаят съдбата на Еверест, с тоновете буклук, оставени от експедициите. Затова и малцина са чужденците като мен допуснати във вътрешността на страната. Пътят постепенно ми отвежда в Понакха, в долината на реките По-Чу, извираща от глечер, и Мо-Чу, идваща от Тибет. На мястото, където реките се събират, през 17 век управляващия Шабдрунг е построил Понакха Дзонг, двореца на голямото щастие. Явно от тогава думата щастие е ключова за този народ. Понакха Дзонг е може би най-красивия в Бутан. Тук се намира зимната резиденция на централното религиозно ръководство. Всички важни събития в Бутан започват с церемонии от тук – коронясване, сватби на крале.
Достъпът до тази средновековна крепост е чрез покрит мост на река Мочу или чрез един от най-дългите и висящи мостове над реката По-Чу. Поредният завой ни разкрива гледка към чортина Ченбаджи, в превод респектиращи очи. Главната ступа е реплика на известната Шеям Бхомат в Катманду. Всъщност това е комплекс от ступи в непалски, бутански и тибетски стил. Вече сме в района на Тронгза, който е разположен точно в центъра на Бутан. Тук са преминавали всички търговски пътища. Таксите, които събирал местния Пенлоп, все повече увеличавали богатството, влиянието и властта му. Попаднали в средновековната атмосфера на Дзонга на Тронгза, Нямгел разказва за значението на Дзонга и района за историята на страната. Today we are here in Trongsa, the central part of Bhutan, and we are in Trongsa Dzong right now. Именно 10-тия Пенлоп на Тронгза успял да консолидира властта и да проправи пътя на своя син, бъдещия първи крал на Бутан. Традиционно всички следващи крале стават пенлопи тук, преди да бъдат короновани. Освен светската и духовната власт присъства в Дзонга на Тронгза. Манастира и храма са едни от най-старите в Бутан. Успявам да присъствам на служба на монасите, но за съжаление, както навсякъде в Бутан, снимането вътре в храма е стриктно ограничено. Остава ми утехата, че все пак съм тук, където чужденците са рядко допускани. Обучението на монасите обикновено продължава 5 години, но духовното им развитие през целия им живот. През 17 век е създаден монашеския кодекс, според който всяко семейство с 3 и повече деца задължително изпраща едно от тях в манастир. Ето защо около 10% от населението на Бутан са монаси. Осъзнавам редкия си шанс да съм на място, което е непроменено от векове. И единственото, което нарушава хармонията тук, съм може би аз, дошъл от съвремието със своята камера.
Стигаме до Бунтанг, област от 4 долини с височина от 2600 до 4000 метра. Крепостта Джакар-Дзонг е построена през 1667 година и сега е административният център на региона. Джакар-Дзонг е един от най-големите, с обиколка 1500 метра, има 2 вътрешни двора, включващи административна част, съда и храм с монашески жилища. Джакар означава бяла птица. Легендата е, че бяла птица е обозначила мястото, където трябва да се основе манастир. В този район е най-голямата концентрация на древни храмове и свещени религиозни места. Туристическите маршрути обаче до тук не достигат. Аз самия съм тук след дълго и упорито отстояване на исканата от мен програма. Районът е най-автентичният и недокоснат от модерния свят в Бутан. Намирам се в сърцето на забраненото кралство. В долината е изграден и кралският дворец, служещ за лятна резиденция на кралската фамилия, която произхожда от тук. Джакар е много свещено будистко място. Тук се намира манастира Джамте Лаханг, един от 108-те, построени от тибетския крал Сонгстен Гомпо. От тях най-известни са Кичу, който разгледахме в Паро, Джамбе, тук, и Джоханг, намиращ се в Ласа, Тибет. Останалите по-малки манастири са разрушени. Поклонниците в манастира са основно тибетци с броеници и молитвени колела в ръка. Молитвеното колело е цилиндрично тяло, направено от метал, дърво или кожа, монтирано върху дръжка, позволяваща въртенето му. Традиционно вътре е поставена мантрата Om Mani Padme Hum, написана на санскрит. Понякога върху него се изобразяват божества, протектори, както и 8-те будистки символа. Върти се заедно с мантрата в него в посока на часовниковата стрелка. В тибетския будизъм се смята, че такова завъртане има същия ефект като устното изричане на молитви. В манастира има монтирани големи молитвени колела, които при всеки оборот завъртане издават камбанен звук. Те се поставят както самостоятелно, така и в редица по няколко. Посещавайки храма или извършвайки обиколка около него, наречена кора, вярващия ги завърта многократно. За преброяване на мантрите, които казва, поклонникът използва будистка броеница. Направена е от 108 маниста. Тъй като цитирането на мантрите е стотици или хиляди пъти, целта е молещия да се съсредоточи върху смисъла или звука на мантрата, а не да брои повторенията. Курджа Лаханг е свещено място, където е построен манастир. Легендата разказва, че тук Гуру Ринпоче победил местния демон, след което медитирал в пещера, където е останал отпечатък от тялото му. Тази реликва сега привлича много вярващи и пилигрими тук. Пред храма, който е построен около тази пещера, все още расте кипариса, за който се вярва, че е засаден от него.
Манастирът Ташинг Гомпа е построен през 1501 година от будисткия светия Пема Лингма. Тук се проповядва най-старата школа в будизма Нингма. В манастира се обучават 95 монаси на възраст до 15 години. Тези деца изучават чоки, езика на древните свещени текстове, официалният език дзонгха, английски, математика, логика, философия, медитация и рисуване. Преминавайки през долината, срещаме ученици, връщащи се от училище и местни жители. Запознаваме се с Пема, който носеше тежка талпа и сподели, че е на 86 години, чувства се отлично и е напълно здрав. Ламата на манастира Лодрак Карчулаханг е един от най-уважаваните в Бутан и Тибет. Считат го за последна реинкарнация на гуру Ринпоче. Тук той е основал колеж по теология, където попаднахме на следобедния диспут. Разгорещеният спор между опонентите не е къвга, а страстна защита на философска тема. Между седящите и правите спорещи, диспута е придружен с характерни странни жестове и подвиквания. Поемаме обратно към столицата Тхимпо. По пътя се наслаждавам на природата, занаятите и архитектурата на североизточен Бутан. Архитектурата на къщите тук представлява смесица между копривщенска къща и швейцарска хижа с британски еркер. Фасадите на всички са изрисувани с фалоси. Това скандализира пуританите, но в случая няма нищо пошло. Фалосът се почита от много народи и религии, например лингама в храмовите на бог Шива. Еректиралият пенис в Бутан символизира късмет и прогонване на злите сили, което го прави толкова популярен и е изрисуван най-често около входните врати на къщите.
пътя срещаме пилигрими, извършващи прострация. Тази практика в будизма показва уважение към Буда и учението му. Едновременно е и акт на пречистване на тялото и ума. Простриращия натрупва заслуги за по-добра карма. Предвижвайки се така, често простриращия изминава стотици километри. На един от високопланинските проходи джип е изхвърчал от пътя. За щастие няма сериозно пострадали. И така намираме се на прохода Йотомла, който е почти 4000 метра висок. Времето непрекъснато се променя. За нещастие или за щастие трябва да кормувам аз, тъй като моя водач се чувства нещо неразположен, което си е доста голямо приключение, тъй като от едната страна на пътя има пропасти, които са високи може би 1000-1500 метра. На 3000 метра височина от манастира Гангтен се открива поразителна гледка към изключително красивата долина. С основание нарича Швейцария на Хималаите. Манастирът е построен през 1613 година, но вследствие на пожари е загубил част от свещените реликви, които е съхранявал. Сега японско финансиране позволява реставрационните дейности по неговото възстановяване. Отклоняваме се от пътя и попадаме в друг, още по-стар манастир от 1493 година, който и досега се обучават монаси.
Дори сред автомобилите на входа на столицата Тхимпу се срещат простриращи пилигрими. Прието е в знак на уважение да им се дава храна и напитки. Една от забележителностите на града е възпоменателният чортен. Построен е в чест на третия крал и е довършен през 1974 г. след смъртта му. Това е образец на типичния тибетски стил, представляващ 5 основни елемента. Квадратна основа, символизираща земята, полусферичен купол, наподобяващ ваза, т.е. водата, конична форма – огъня, лотоса с полумесец на върха – въздуха, а слънцето символизира Вселената. Около чортена от ранни зори правят своята кора вярващите. Това са възрастни хора, пристигнали от страната, а някои са служители от близките офисни сгради. Посещението на такива религиозни символи често е повод за срещи с приятели и е форма на общуване. Друг все още строящ се будистки монумент е огромната статуя на Буда, висока повече от 50 метра. Тя се извисява на хълм над града и е подарък на Бутан от тайландското правителство. В галериите, намиращи се във вътрешността на огромната статуя, посетителите ще могат да видят разположени още 1000 бронзови статуи на Буда. Насочих се към стадиона, изграден също в типичния за Бутан архитектурен стил. Освен тренировка на националния тим по футбол, оказа се, че тук се провежда турнир по стрелба с лък. Двата отбора, всеки от които стреляше в мишената на противника, са оборудвани с дървени лъкове. Високата им класа личи по честите попадения, както и от нахъсаните подигравки към противника.
Тхимпо се разраства и модернизира с бързи темпове. Вече се виждат хотели, банки, ресторанти и единственият в Бутан светофар, който обаче не работи. Затова пък единственият регулировчик е на поста си. Като пътешественик знам, че местният пазар винаги е интересен и характерен. Тук обаче попадам на модерна двоетажна сграда от бетон, в която всичко е някак прекалено подредено. Наистина изобилие и разнообразие не липсват. Бутанците не са големи кулинари. По принцип храната е проста и еднообразна. Бидейки будистите не могат да ловуват и да убиват животни, но месо консумират, внасят го от Индия. Националното ястие хемаци представлява микс от лютиво-зелено чили и сирене. Основното ястие е ориз. Нормално за седмица един бутанец изяжда около 5 кг ориз. Вечерта, съвсем в нарушение на програмата, решавам да отида на бар. Като чу водачът ми дълго звъня по телефона, съгласува с някого и накрая заяви, че ще дойде с мен. Попаднахме в нещо наречено дискотека, в която обаче никой не танцуваше. На фона на живата музика някак странно бе сложен портрет на кралската двойка. Затова пък сервираха уиски и разбира се местната бира друг. На следващия ден ми предстои дълго пътуване до Пуеншолинг, границата с Индия. Сбогувайки се с Бутан, обобщавам впечатленията си. В страната поминъкът на 80% от населението е селското стопанство. Икономиката, доколкото я има, не може да осигури работа на младото поколение. А то расте с интернет, слуша рап, гледа филми. Тук на пиедестал е издигнато брутното национално щастие. Тази концепция, според мен, е малко изкуствено привнесена от съветниците на краля. Наистина в цял свят Бутан е познат като страна с най-щастливите хора. 41% от гражданите му определят себе си като щастливи. По индекс на щастието страната е на първо място в Азия. Освен щастлив обаче този народ, според мен, има и една фобия. Ще я нарека малцинственост. Със своите 700 000 жители Бутан е заобиколен от половината човечество. Милиарден Китай от север и милиардна Индия от юг. Приклещен от тези велики сили, той се стреми да съхрани своята националност и идентичност. Дали е възможен баланс между традиция и развитие? Между доброто и злото в модерния свят? Какво е бъдещето на това малко и грозно кралство? Все въпроси, на които нямам отговор. През граничната врата на своеобразния Шенген, Бутан, Индия, напускам земята на гърмящия дракон, на която бях гост. Щастлив съм, че успях да се докосна, да видя и да почувствам културата и достоинството на този малък народ, преди да си е променил. Защото само след 5-10 години Бутан ще е различен.